Здравей! Здрасти! Значи, ще има ли пиринци ли да отстрани Левски за... Еми, може да ги отстрани, не се знае нищо. Очакваш ли здрав мач да се получи? Еми да, надявам се да се получи хубав мач. Евентуално да се ангажира с прогноза за мач. Еми дам, Пирин 1 на 0, 2. А, имаш ли така лидер, който мислиш, че ще отбележи голова? Еми нямам, не се знае нищо. Мерси. Как мислиш, ще стигнат ли силите на Пирин да отстрани Левски за купа? На нашия стадион всичко може да се случи. Тук. Театъра на мечтите е тука, като в Манчестър Юнайтед Олд Трафорд. Така, в твоята духовитост, би ли се ангажирал така с една прогноза и евентуално кой ще вкара головите за Пирин? Ми, може Калуян Стоянов така да се намеси в края на матча. И 1 на 0 за Пирин или 2 на 0 за Левски. Благодаря ти. Здравейте. Здравейте. Значи, ще стигнат ли силите на Пирин да отстрани Левски с този матч? Надяваме се. Надяваме се силно. Ма дали ще стане, само те знаят. Не мога да нямате любим футболист и евентуално да се ангажирате с прогнози. И кой би отбелязал за Пирин? Не сме запознати много с състава. Аз лично не мога да кажа. Разчитаме на Спас Велев. Ще се получи ли здрав матч според вас? Да, матчът е много спорван. Ще видим. Екрания резултат. Надяваме се Пирин да победят. И аз също така. Пирин да победят. Добре, благодаря ви, успех.